В това видео ще ви представим най-вредните продукти, които буквално унищожават здравето и тялото ни. И си признавам, че когато намерих този списък си помислих, че аз ям редовно всички тези продукти и бях меко казано ужасена. Вярвам, че видеото ще бъде полезно и интересно за вас, препоръчвам да го изгледате до края. Но преди да започнем, отново ви напомням да се абонирате за канала и да активирате камбанката за известия. Препоръчвам ви да разгледате и останалите видеоклипове в канала Моето здраве. Номер 1. Колбаси, кренвирши, салами и въобще всякакво преработено месо. Ако искате да изключите нещо вредно от вашата диета, първото нещо, което трябва да забравите, са колбасите. Ако си мислите, че тези продукти съдържат месо, значи много се лъжете. Месото в тях вероятно е не повече от 10%, останалото съдържание на тези кренвирши и колбаси няма нищо общо с месото. Добавят се огромни количества евтини трансмазнини и други пълнители. Съвременната технология им позволява да добавят такива аромати, които са в състояние да имитират абсолютно всеки вкус, а красивият цвят се получава чрез добавяне на натриев нитрат. Но най-лошата съставка вероятно е течният дим, използван в пушените колбаси, канцерогенно вещество, което имитира вкуса на пушено месо. Номер 2. Газирани напитки. 1 литър Кока-кола съдържа цели 25 супени лъжици захар, като тази напитка изобщо не премахва жаждата, а само я засилва. Обемът на оцветителите, ароматизаторите и консервантите в газираните сладки напитки също е много голям. Киселината, която е основна съставка в тях, също е много вредна за организма. Тя силно влияе на калциевия метаболизъм в тялото ви и ако консумирате много газирани напитки, тя ще започне да изтегля калций от костите, а това е особено вредно за деца и юноши, тъй като скелетът им тепърва се формира. Номер 3. Чипс. Тук може да включите и пържените картофи и изобщо всичко пържено. Във всяка опаковка чипс се съдържат както огромно количество сол, така и много оцветители и консерванти, част от тях доказано канцерогенни. Номер 4. Кисело мляко. Може да е странно за вас киселото мляко да е в този списък и вие да си мислите какво може да не е наред с киселото мляко. Все пак това е само мляко и закваска. Да наистина, ако имате натурално мляко и закваска, тогава това безспорно е полезен продукт. Просто киселото мляко, произвеждано в някои индустриални фабрики и продавано в супермаркетите, в никакъв случай не е кисело мляко. Това означава, че рецептите там са напълно различни. Те използват мляко на прах и изкуствено добавят скъстители и аромати. Ако погледнем внимателно съдържанието на кисело мляко в супермаркета, най-вероятно там ще бъде посочено нишесте, което е универсален промишлен скъстител. Номер 5. Майонеза. Разбира се, ако погледнем традиционната рецепта за майонеза, не бихме я добавили в списъка с вредни храни, но в промишленото производство добавят заместители на вкуса, оцветители и трансмазнини, които са все вредни съставки. Трансмазнините са буквално бича на нашия век, защото са евтин източник на енергия, който е вкусен и се харесва на хората, но е изключително токсичен, канцерогенен и много бавно се отделя от тялото. Номер 6. Рибни пръчици. Ако мислите, че рибните пръчици са направени от риба, отново много грешите. Производителят казва, че използва риба, но всъщност това отново е отпадък от риболовната индустрия, плюс разни други пълнители. С добавените аромати и консерванти тази храна става още повредна за вас. Номер 7. Консервирани храни. Почти всяка консервирана храна е много нездравословен продукт. Всеки диетолог ще ви каже, че колкото по-малко консерви има в живота ви, толкова по-добре. Особено когато купувате консерва, обърнете внимание дали има захар в нея. Много често в тях има захар, сол, консерванти,
а както вече разбрахте, те са много вредни. Номер 8. Сол. Знаете ли, че солта ненапразно е наричана бялата смърт? Разбира се, можете да използвате сол в умерено количество, но ако използвате повече от 5 грама на ден, тогава това има изключително негативен ефект върху вашето здраве. Солта нарушава баланса на течностите в тялото ви. Излишната сол може да причини както бъбречна недостатъчност, така и проблеми с сърцето и кръвното налягане. Също така голямо количество сол има канцерогенен ефект. Номер 9. Плодови сокове в кутия. Например, в опакувания портокалов сок понякога можете да видите пулпата на пресните портокали. Всъщност това не е нищо повече от нарязано зеле. Истинският сок се съдържа в минимални количества, всичко останало е захар, оцветители и овкусители. Номер 10. Лъскави ябълки, портокали и лимони. Разбира се, по принцип тези плодове са изключително полезни, но специално проблем има с лъскавите красиви плодове в супермаркета. Факт е, че за постигане на такъв блясък се намазват с парафин и е почти невъзможно да се отмие парафинът с вода, защото е хидрофобно вещество, абсолютно вредно да се яде. Следователно лъскавите плодове по принцип могат да се ядат, но е наложително да се обели кората им. Като цяло е по-добре да се премахне кората от всеки плод, тъй като използваните пестициди са склонни да се отлагат на повърхността на плодовете. Ако имате друг здравословен проблем, потърсете натурално решение сред останалите видеоклипове в канала Моето здраве. Ще се радваме да ви бъдем полезни. Споделете с нас в коментар постигнатите резултати от лечението с домашните рецепти или вашите въпроси, ако има такива. Не забравяйте да се абонирате за канала. А за да виждате първи нашите полезни съвети и рецепти, можете да ни последвате в Instagram и Facebook. Благодарим ви за доверието.